Капибара, капибара. Здравейте, приятели! Познавате ли го това място? Да. Точно тук снимах това видео с дъжда. Но днеска е слънчево, много е хубаво, не е валяло. Нека така да бъде, но не винаги да вали понякога. Да. И това е пощата. Преди тук продавахме, но сега не я продаваме. И много, ама много ви благодаря за 104 абоната. На всички. Толкова много хора се събрахме, 100 човека са ме гледали. То даже аз като имах 5 абоната, не можах да си го представя, че някога ще имам 100 абоната. Много естетика. Има някакъв панаир и батута. Да. Фара. Да. Днеска е много слънчево, топло е. И натам насам. Чао! Обичам ви всички!